أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес вие тук в джамията Зайн събрахте за откриването на тази джамия. Бог на Джамат Ахмадия Америка е дал възможността да построят тази джамия и в този град, кой в историята на джамата има една важност. Преди 2 дни един журналист пита, че тук защо е важна тази джамия тук. И за нас всяка джамия е важна. Аз така отговорих. Всичките джамии за нас са много важни. Той мисли, че само заради тази джамия съм дошъл тук. И аз отидох преди това за откриването на другите джамии. Аз му отговорих, че една важност има за тази джамия и това, че в този град тази джамия е построена. Този град е основан от един човек, който беше против исляма, който имат интерес. Те ще знаят за историята на този град. И за това да разказвам история, че другите хора не знаят, освен джамата за този град. Една изложба има тук в джамата. И където гледаме тази история пари джамата, този град е много важен. Онези, които имат интерес, те ще имат полза от тази изложба. Може би те и джамат ще пише статия в вестника. Този град е известен в история и един човек, който претендирал против обещания Месия алейхиссалам и използвал много лош език и той беше унищожен. И джамат има основание в този град. Всеки Ахмади трябва да стане благодарен на Бога и трябва да стане така. И за това, както пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, ние сме благодарени на жителите на този град. Въпреки в началото консул не е позволил да построим джамия и отказваха. И хората станаха за нас и казаха на консул, че трябва да позволяват на нас ние да построим джамия. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, онзи, който не е благодарен на хора, той също не е благодарен на Бога. Затова, заради това, ние трябва да бъдем благодарни на този велик Бог, който ни дал възможността да построим тази джамия.
Затова за Ахмадите това не е само една блага вест. Този ден ние да станем много благодарени. И на този Бог трябва да съм благодарен, който с построение на тази джамия е дал възможността, че ние имама на епоха и слуга на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговото знак, че той е истински обещания Месия показал. В историята по това време ще разказвам няколко неща за важността на това и за истината на обещания Месия алейхи салам. И хората приеха, че той е истинския обещания Месия. Колко ще станем благодарени, толкова Бог ще благослови на нас. И обещания Месия алейхи салам, че той е знак за неговата истина, ние ще гледаме. Затова това благодарността на Бога, положението, че ние ще станем свидетели за тези знаци, чрез които истинските знаци, Бог обещава много за развитието на джамата на обещания Месия алейхи салам. Той ще покаже развитието на джамата и сега показва и в бъдещето ще покаже. Но ние да гледаме тези развити, тогава ще имаме част в тези развити, когато ние ще бъдем благодарени на Бога и ще подчиняваме заповедите на Бога и изпълняваме това. Много обещания има, които ние гледахме, които Бог изпълнява в нашия живот. И всяко обещание Бог показва, че това избъдва. Това тези обещания са избъдват. Ние гледаме, че преди 120 години преди на онзи лъжлив претендирал и враг на исляма, за това предсказание, което обещание Месия алейхи салам, получавайки новина от Бога, каза, и този град, че където никой не мусулманин може да влиза, докато той няма да стане християнин. Бог на джамата дал милостта, че ние построихме джамия. Те са работите на Бога. Един милионер, и който имаше светска сила, прави, че той е лъжлив човек и унищожава на него. И Панджаб от едно малко село на своя слуга, който той претендирал, който беше за исляма, който беше за развитието на исляма. Сега в 220 държави има този джамат и разпространява. Но дали свършва нашата работа тук? Дали това е достатъчно? Че в Америка за един малкия град построихме джамия и джамат има развитие? Не. За обещания Месия алейхи салам каза, че целият свят трябва да разпространява исляма. Ние едно малкия град и големи градове и страни под краката на пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще докарваме. И ако гледаме нашите възможности, тази е много голяма работа. Но Бог, въпреки тези всичките неща, Бог ни е дал тази работа, ние да вършим. И това също обещание има, това с обещание Месия алейхи салам, тези всички работи, които ние вършим, те са малки работи, малки усилия,
истинско нещо, трябва да се молим. С молитвите ще избъдват тези работи. Затова тази важност винаги трябва да помним. Да се обръщаме внимание към молитвите и джамиите за това построим, че в това хората събират да се молят 5 молитви пред Бога, да се навеждат в петични молитви, трябва постоянно да идват, изоставяйки светските работи и да не забравим своите молитви. Ако ще забравим своите молитви, тогава да построим джамия, това е само една сграда. На света ние казваме или ще казваме, тук има една джамия от мусулманите, но нашите дела при Бога не са такива, че да имаме благослови, които са вързани с тази джамия. Или ние на обещания Месия алейхи салам да станем неговите помощници. Той каза, постоянно се молейки, трябва да помагайте на мен, че ние да скоро да гледаме благослови да избъдват за нас. Днес тази работа е на всеки от нас. Да нашите молитви да бъдат прияти, че молитви да станат част от нашия живот. Нашите деца също трябва да се молят. Както Бог ни каза, да се молим с най-добрия начин. Да се наведаме пред Бога от истинските сърца и да се молим за много победи. Колко късметливи ще станат онези от нас, които така ще се молят. И след това те ще гледат как дъжда на благословите на Бога идва от небето. Ако ние се молим, както Бог каза, религия ще стане над нашия светския живот с обещания Месия. Тези обещания, които има Бог с обещания Месия, в нашия живот ще гледаме, те ще избъдват. Затова ние трябва да се обръщаме внимание за своите положения в тези развитите държави, идвайки тук, да не вършим само светските неща. От малко време новите сайлем сикри дойдоха да не вършат само светските неща. Всяка джамия, нова сила и с връзка с Бога трябва да произвежда при нас, в нас. Бог каза, че неговите обещания се избъдват. Да не стане така, заради нашите дела, че време да отдалечава или да избъдва чрез някой друг в следващите хора, които идват. И ние да не гледаме тези неща. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям за победата на исляма има обещания. И Бог и най-любимия на пророка саллаллаху алейхи ва саллям беше до Бога. Но въпреки това дали в битката Бадър пророк съм разплакал и имаше страх от Бога и се молеше пред Бога. Това не беше на велико място. Толкова разплакал пророка, че неговата чаша падаше долу от рамената му. И когато Абу Бакр Сидик разилла таланху каза, че му е пророк, че Бог е обещал за победата. Защо вие сте толкова притеснен? Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Бог е всемогъщ. Има условия за победите.
Затова, плакайки пред Бога, да търся помощта на Бога. И след това и нападенията на врагове на различните места и време и искаха да вредят на исляма. В няколко години, след няколко години, Бог, който е дал победа, такава велика победа, историята не е гледал преди и не е слушал, че враговете не само стана мусулмани, те дадоха своя живот и дадоха този пример, как да жертват живота си за него и показаха на света, че никой враг, освен да убива на нас, няма да пристигне до нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И онези, които имаха късмет за унижение и на тях Бог е унищожил. Обещания Масия алейхи салам каза, че тези бяха молитвите на пророка, чрез които имаше революция. Затова днес също, че за слуга на пророка саллаллаху алейхи ва саллям неговите молитви има, че света ще дойде под краката на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Но обещания Масия каза, че вие, които сте свързани с мен, с молитвите и с добрите дела, помогнете на мен, помагайте на мен. Днес ние сядаме тук в тази джамия и откриваме тази джамия. И тази джамия, която се нарекохме Фатех Азим, велика победа. И това е от откровение и предсказание на обещания Масия алейхи салам изкарахме това име. И имайки новина от Бога за унищожаване на Дой предсказал, и той е казал, обещания Масия каза, този знак, където ще има велика победа, Фатех Азим, скоро ще стане. И света гледал, че 15-20 дни Бог унищожава на него. И с много унижение той беше унищожен. Преди това, Бог как отнася с него, това трябва да разказваме на друго място. И за знака на неговото унищожаване, имайки новина от Бога, обещания Масия каза, че това е велика победа, Фатех Азим. И днес напредваме, че в този град ние откриваме джамият. Една част на неговото откровение преди 115 години гледахме и втората стъпка днес ние гледаме, че да бъдва 115-20 години преди там вестниците, които са светски вестници, те начали на обещания Масия салам, те публикуваха в своите вестници. И също публикуваха как Бог унищожава на Дой. Това е знак от Бога, който света прие. Една част от един вестник ще рецитирам. Много не мога да чета. 23 юни 1907 година Бостън и каза, пише за обещания Масия, след него челендж пише и след това за Дой пише. Няколко думи ще цитата от този вестник пише. И хединг беше, че велик е Мирза Гулам Ахмед, който е Масия, който за Дой пише, че той ще бъде унищожен. И сега и той пише за чума и за наводнения и от Кадияна Мирза Гулам Ахмед на Александър Дой, който каза, че той беше Елия, втора Елия Сани, че той бъде, ще има смърт в Марс, стана така, избъдва това. Това човек от Индия, от изтока на света, от много дълго време има известен. Той претендира, че в това крайно време този истинския Масия, който щеше да дойде, това съм аз. И Бог е дал уважение на него в Америка в първи път. 1903 година пишат,
когато с Елия Сом, когато той имаше кафга след смъртта на Дой, индиен пророк стана много известен. Както той каза, че Дой ще бъде има смърт, че в живота на Мирза Сахиб той с много болка той ще има смърт. Дой след това пише, че за обещание Масия от него вестник пише, че ако Дой ще приеме моя челен и ако ще стане срещу мен, гледайки на мен с много болка от този съвет той ще изостави. След това пише, ако мистер Дой и няма да дойде пред мен, вижте, днес от обещание Масия пише, днес аз на цели Америка и Европа трябва да станат свидетели. Така той ще има сражение срещу мен. И това публик трябва да има вяра, че негото претендира, че той е Елия. Той само беше измама. И той ще избяга от смъртта, но истина това, че ако той няма да дойде пред мен, това също е една смърт. Трябва да има доверие. Сихон ще има унищожение от Бога. Защо? Едно нещо ще хване на него. И аз се моля на тази тема. О, моя великия Бог, ти показва на себе си на пророците и ще стане в бъдеще. Решавай, че показвай лъжата на Пегадой на твоите хората, да не служат пред хората и те се отдалечават от теб. След това вестник пише в началото Дой от изтока, който идва този челен, той не се обръща. Но 26 септември 1903 година Zion City Publication той пише, хората казват някога на мен, защо ни отговаряш за тези неща? Аз казах, че дали да отговарям за тези насекоми и ако ще оставя крака, те ще унищожавам на тези неща, този човек. Аз давам милостта, те да стават живи. Но той каза, че той знае за Мирза Гулам Ахмед. Той каза, че той е наузбилла мин залик е Мухаммад Масих, който е неграмотен и луд. Каза, че ако аз не съм пророк на Бога на земята, няма друг. И в януари той пише, моята работа е тази, те хората в изток и запад, север и юг да излязат. И този Сихон и на другите градове на Сихони ще живеят до сега, докато мусулмани да не бъдат свършени от света, тогава Бог да ни показва това време, когато Мирза Сахиб дал челен на него, вестник пише, със строго каза, че да се молят на Бога, който е лъжлив, той да бъде унищожен от Бога. Той така умира, че неговите приятели изоставиха на него и той нямаше кисмет. И той стана луд. И той има много лоша смърт. Сион град и беше унищожен за тези разногласия. Мирза Сахиб дойде и той с ясни думи каза, че той е победил този челен и на всеки истинския човек, който търси истината, трябва да приеме при истина, че този унищожение, който беде на врагна в Америка, той представи, че той е знак от Бога, както той пише, че враг. Че да не се радваме, когато ни враг е убит и да пишеме няколко време на Дой. Те са далеч от нашето място. Ние не тези истини за своята ще използваме за нашия сел.
няма съмнение, че истинския религия на исляма не дава учение, които са мъртви, да говорим срещу тях. И това също не означава да скрием истината за обществото и за човечеството и за Бога, когато има истина да показваме, трябва да показваме. След това пише този вестник за един Ахмади, че имайки проблеми от дой и той така има смърт и давайки много проблеми на него, Бог дава своето решение, както на той своя пророк. Преди 3-4 години той каза, че така ще стане. Той е от един вестник, който представих пред вас. Наистина той беше една победа и беше за истината на обещание Масия алейхиссалам и сега има. Но както ви казах, той алейхиссалам, неговата мисия е много широка. Това е само един. Само една победа има за едно място. Нашата истинската радост тогава ще има, кога на целия свет под краката на пророка саллаллаху алейхи ва саллям ще докарваме. Затова ние сред постройки тази джамия трябва да търсим за проповед начините, новите начини, да представим претендирането на обещания Месия пред света, да поправим делята си и духовността си, както ви казах. Аз истинското велика победа беше Фатех Макка. Дали победата на Мека, пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Хулафай Рашидин или другите мусулмани спираха проповед, дали на съобщението на исляма да пристигне до качеството на света, не опитваха така, не победиха чрез войните, но не само заради това, не само за това, че да разпространяват религията, но те победиха сърцата, че тези хора, които ятваха, групи идваха в исляма. Затова чрез обещание Масия, който имам победа, постоянно с проповед и молитви, трябва винаги да вършим тази работа. И вярващи в обещание Масия, те са крайни хора, които станаха за първите. Дали първите спираха проповед, те спираха да имат по-добри и добро положение и не се молиха и не се проповядваха. Докато те мусулманите имаха тези неща, ислам имаше развитие. И мусулманите тогава паднаха долу, когато те се обръщаха внимание към съветските неща и нямаха страх от Бога. Не се обръщаха внимание към молитвите. Но това също беше обещание с пророка саллаллаху алейхи ва саллям до края на света. Тази религия ще бъде винаги вечна и ще има победа. Затова в крайното време обещание Масия и обещание Махди е дошъл. И след това обещание Масия, той е изпратил и той е на света. Каза, че аз съм дошъл от Бога. И въпреки това, че нямаше сила в Европа и Америка и в много държави в света, пристигна неговото съобщение. И за дой ние гледаме, че с колко велико това пристигнато съобщение от обещание Масия алейхиссалам, Бог, както сади ново дърво, това сега разпространява в света. Много обещал на него, дал откровение на него. Бог не е такъв да ти изоставиш. Бог ще даде уважение на теб. Хора няма да пазят на теб, но аз ще пазя на теб. И така има много обещания, които Бог е обещал на него и на джамата. 133 годишни история и свидетелства, че как Бог избъдва своите обещания. Днес, който джамата в света 220 държави има, то е работата на Бога, че той е на това съобщение
разпространява. И днес света на Мирза Гулам Ахмад Кадиани, на обещания Масия и обещания Махди и познава. На всеки враг той извика на всичките врагове пред себе си. И те нямаха сила да станат срещу него, или Бог е унищожил тези врагове. Но срещу джаматите на пророците продължава враждебността, но враговете нямат да имат селта си. Това става с джамат Ахмадия. С всичките си усилия и силите, те враговете използваха цялата си сила да унищожават на джамата. И сега така вършат. И които нямат силна вера, те също имат проблеми. Но един отива, Бог дава хиляди. Ако ние казваме, че ние имаме свързани с религията, ние зовим, че обещания Масия алейхи салату ва салам за Мирза Гулам Ахмад Кадиани същия обещания Масия и обещания Махдия, за който предсказание беше даден от пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава ние с всичките си усилия да помагаме на този обещания Масия и Махди, да показваме този пример, както последователите показаха. Ние на мусулманите също трябва да ги събираме на една религия, да свършим от тях на всичките лоши неща и на немусулманите, те да знаят истинско красиво учение на исляма и те да служат пред един Бог. И на пророк саллаллаху алейхи ва саллям да хвалят на него. Тогава ние ще изпълняваме бейт на обещания Масия. Иначе нашите претендиране за бейт е нищо. Ние трябва да се молим повече. Иначе да построим джамии, няма селта за това. Тогава ще стане това, когато ние да разбираме селта на своя живот. Какво е селта на нашия живот? Обещания Масия алейхи салату ва салам каза, че човек на своя живот не може да има селта за своя живот себе си. Това е Бог, който е създал на човека. И Бог каза, че вама халактул джинна вал инса илля лиябудун, че аз на бесове и на човека създадох да се молят пред мен. И обещания Масия много тълкувал този стих на различните места. На едно място така каза, истинския селт да създаването на човека е, че той да запознава със своя Бог и да се моли пред него, както Бог каза, вама халактул джинна вал инса илля лиябудун. Аз на бесове и на човека за това съм създал, те да се молят пред мен. Но уясима, че много хора, които идват в света, когато пораснат, че те да се обръщат да знаят задълженията си, да гледат целта за своя живот, изоставяйки на Бога, те се обръщат към съветския живот. И имущество на света и военни толкова търсят и забравят частта на Бога, или има много малко част за Бога. И много хора има, които нямат част за Бога. Те умират така, че само работят за светските неща. Те не знаят, че има Бог, но тогава знаят, когато ангел идва и взема неговия живот, когато има смърт. Ние, когато претендираме, че вярваме в обещания Масия, това не е нашата работа, че така да прикарваме своя живот. Ние трябва да, разбирайки целта за този живот, трябва да се молим. И хората ще гледат тази красива джамия. Тогава с истинския начин ще разпространяваме името на исляма. Тогава ще изпълняваме мисията на обещания Масия, когато ние с всичките си усилия да имаме помощ от Бога. И до тогава няма стане така, докато няма да изпълняваме своите молитви.
Затова всеки ами трябва да мисли и трябва да стане това част на неговия живот, да изпълнява, да се моли така, да получава благословите на Бога и да поправи този живот и следващия живот. За откровение този джамия днес, тогава ще стане велико, когато разбираме тази истина и какво е целта на нашия живот. Иначе много има джамии в света, които са красиви, много велики, но хората, които идват, те не изпълняват целта на своя живот. Това не е молитва само, че бързо няколко молитви, 5 молитви да се молим. Молитва е тази, че да изпълняваме правото на молитвата. Поправяйки с много добър начин трябва да се молим. Пророк саллалаху алейхи ва саллям един човек 3-4 пъти каза, че той да се моли отново и отново за това и при него. Той не се молеше както трябваше и както хубаво трябва да се моли, той не се молеше така. За молитвите, изпълнявайки да се молите, тогава Бог ще приближава до нас. И така молитвите ще имат, когато така ще изпълнявам тези неща. Онези хора, които не дават права на хората, техните молитви ще унищожават на тях. Бог ще хвърли тези молитви на техни лица. И ние пълним този джамия и починявайки заповедите на Бога, така да пълним джамиите. И радостта на Бога да получаваме. Затова ние построим джамиите. Трябва да е този цел за нас. На този човек, на когото беше челендж от обещания Месия, той какво казваше? Той искаше по името на религия властта в света. Затова той използва името на Исус и много претендира, че той така ще върши за Месия на Мохамеди, както един вестник казах. И когато дал челендж на него за молитвата и гледаме какво стана с него. Света на всеки начин гледа, че дой имаше унижение, толкова ясно знак беше, те вестниците писаха. Нямаше друг начин, освен това. И каза, че Мирза Гулам беше азим, велик, но за тази велика победа, само да построим една джамия, да се радваме, както ви казах, ние и ядохме плодове на молитвите на обещания Месия алейхи салам и сега ядем. Но обещания Месия каза, че те да вървят на тези стъпки, които са пътища да имаме силна връзка с Бога. Обещания Месия този челендж не само дал да унищожава, но за ислям да има стане велика религия и хора да се събират по знамето на исляма. Затова той дал това, че сега ще има властта в света обещания Месия, който имайки, вземайки и знамето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, ще има властта на Бога в света. Това е нашата работа днес, който претендираме, че ние сме част на джамата на обещания Месия саллаллаху и ще разпространяваме в кътчета на тази държава, тази работа. Единството на Бога да показваме на тях. И тази работа ще вършим тогава, когато ние ще имаме връзка с Бога, имаме страх от Бога. Обещания Месия алейхи салам каза, нашия джамат особено трябва да има страх от Бога. Особено това, че те имат връзка с този човек, който претендира, че той е пророк. Онези хора, които са имат лошетия на този светския живот или се обръщаха към светския живот, те трябва да бъдат пазени от тези болести. Вътрешна чистота е много важна. Когато има чистота от вътре, тогава ще има страх от Бога. Тогава света ще гледа, че много знаци Бог ще покаже. Това е място, където много победи ще има, иншаллах таала. Това е положението за велика победа.
ще гледам истината. Затова о слугите на обещания Месия алейхи салам, всяка победа, знак от победа при нас да има една революция вътре в нас. За така да общавате на Бога, че днес този ден при нас да има една духовна революция за нашите деца, за нашите потомства, да има този да стане ден, да стане за една революция за духовността. Иначе от унищожаването на дой или жителите на хора, които не знаят за дой, няма да имаме такава полза. И те не знаеха, ние разказахме, тогава има полза, кога за тази велика победа, предсказание, което избъдна при нас да има една революция, една велика революция да имаме вътре в себе си и нашите хора и светските хора на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, те да станат неговите слуги, да вярват в единството на Бога и да станат готови да жертват за това. Нека Бог на нас и на нашите потомства да даде възможността да имаме тази революция при нас. जब ये अंदरूनी सफाई होगी तो तकवा पैदा होगा और तो फिर दुनिया देखेगी कि निशानात पर निशानात ज़ाहिर होते चले जाएंगे और यही वो मुकाम है जहाँ फतूहात के मज़ीद रास्ते खुलते चले जाएंगे इंशाअल्लाह। और यही वो हालत है फ़तेह अज़ीम की हकीकत को भी हम देखेंगे। बस ए मसीह मोहम्मदी के ग़ुलामों, हर फतह का निशान हमारे अंदर एक इनकलाब पैदा करने वाला होना चाहिए। बस ये अहद करें कि आज का दिन हमारे अंदर एक रूहानी इनकलाब लाने का दिन होगा। हमारे बच्चों के लिए, हमारी नस्लों के लिए भी रूहानी इनकलाब लाने का दिन होगा और होना चाहिए, वरना डोई की हलाकत से या इस शहर के लोगों की डोई के नाम से अदम वाक़फ़ियत Тази джамия, से हमें क्या फ़ायदा पहुंच सकता है? който те написаха и няколко разказах, вие ще знаете след това. पूरा होने से Сега ще има молитва. जब इस पेशगोई के पूरा फतेह अज़ीम की पेशगोई के पूरा होने से हमारे अंदर भी एक इनकलाब पैदा हो, एक इनकलाब अज़ीम पैदा हो और हमारे अहले वतन भी और दुनिया भी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी का जुआ अपनी गर्दन पर डाल लें, खुदा ताला की वदानियत की कायल हो जाए और इसके लिए हर कुर्बानी करने के लिए तैयार हो जाए। अल्लाह ताला हमें और हमारी नस्लों को ये मुकाम हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر